Най-натоварените проходи между Северна и Южна България в източната част на страната, Ришки и Айтоски, бяха блокирани за около час. В капана на протеста останаха много камиони и леки автомобили. Работниците бяха категорични, че искат бързо разплащане на дължимите от държавата към фирмата над 27 милиона лева за извършения през миналата година ремонт по магистрала Тракия. Работата е свършена, приета е, пътищата се ползват. Всички знаят, че работата е свършена както трябва и въпреки всичко не е платено. Очакваме в най-скоро време всичко да приключи, така че ние да си получим парите и да продължим да работим и по другите проекти. За материали, за енергия не достигат парите и не знам как ще продължавам така нататък. Въпреки многобройните срещи и кореспонденция с правителството, във фирмата все още нямат категоричен отговор кога ще получат парите си. Няма абсолютно никаква яснота. Кога ще ги получим? Може би когато решат правителството, когато определени хора решат, че ние трябва да ги получим. Служителите на фирмата са безплатени заплати за февруари и март, а заради сложната финансова ситуация работниците са категорични, че са готови и на нови протести.